Здравейте на всички и добре дошли на нашия вебинар тази вечер. Аз съм Милена Вил, виждате и на екрана е написано и в поканата, и днес ще ви покажа как да получите ключа към своята съдба, дори да нямате предишен опит с нумерологията. Винаги започвам в началото с обещания подарък. Знаете, за тези, които останат до края, след вебинара ще изпратя по имейл на всеки, който е останал с мен до края, безплатно старшите аркани на неговите 3 имена, аркана на личността и на съдбата. Разбира се, представете си, ще видите след малко как се пресмятат тези аркани. Не очаквайте, че ще получите и информацията за 5-те аркана. Тогава има да пиша сигурно, чакайте да видим колко сме, 55 човека, какво хубаво число. Тогава има да пиша сигурно поне 3 дена. Ще ви изпратя пресметнати вашите 5 аркана. На първото, второто и третото име и на личността и на съдбата. За да проверите вашите изчисления. Тези, които са по-бързи с изчисленията, сигурно само ще могат да ги сравнят. Една от дамите, която присъства на предишния безплатен вебинар, когато я изпратих имейла, тя каза, че това си го била сметнала, защото не била глупава, очаквала нещо ново. И аз си казах, има хора, които не могат да го пресметнат, но аз не ги преценявам като глупави или не, както решите. Но в края на вебинара ще ви изпратя двата имейла, на които може да ми изпратите трите си имена и датата на раждане. Защо ми трябват и трите имена? Защото ще анализирам трите ви имена. А защо ми трябва датата на раждане? Защото тя влиза в аркана на съдбата. Но сега да започнем, това беше за подаръка, да започнем с нашата среща тази вечер. Предполагам, повечето от вас са били на много подобни вебинари, срещи, семинари, или са си правили психологически тестове в миналото, или се срещали с психолози. Първото нещо, което искам да ви спомена, чата няма да го проверявам, защото прекъсваме. След това ще видя какво сте писали. Ако сте закъснели, здравейте! Първото нещо, което искам да ви спомена, че ако не сте успели преди да намерите решение на вашите въпроси, Да. вината не е ваша. Знаете, че пространството е пълно с информация по темата, която може да бъде доста обвъркваща. И често това претоварване с информация пречи на успеха ни. Ако сте се притеснявали миналото, че няма да се справите с нумерологията и не можете, някой не си е изключил микрофона. Моля ви, изключете си микрофоните. В противен случай трябва да изключа всички микрофони. Ако сте се притеснявали в миналото, че няма да се справите с нумерологията и не може да постигнете успех в търсенето на отговорите на вашите въпроси, искам да оставите тези страхове тази вечер настрани. Можете да се справите и можете да успеете. Просто трябва да се научите как от правилния човек. Дали ще бъда аз или някой друг, вие сами ще решите. Има достатъчно източници на подобна информация. Достатъчно нумерологи, психологи, коучове. Аз не отричам нито една нумерология или теория, основана на силата на числата. За мен е важен вашия успех и това да живеете живот пълен с хармония и успехи в постигането на вашите желания и мечти. По повод на информацията, защо тази информация, която ни залива всеки ден, може да бъде объркваща? Ние сме заобиколени от огромно количество информация, астрология, таро, нумерология, до различни духовни и личностни практики. Макар че това изобилие може да бъде доста вдъхновяващо, радваме се, защото сме в ерата на Водолей, то често води и до информационен хаос, защото при толкова много информация, източници и подходи, ни
ни е трудно да разберем кое е най-релевантно за нас. Втората причина. Започваме да се съмняваме в себе си. Ние не намираме отговорите, които търсим и се питаме дали проблемът не е в нас. И трето, какво може да доведе тази, този поток от информация? Парализа на избора. С толкова много опции, често не знаем откъде да започнем или как да продължим. Но това не е твоя вина. Проблемът не е в теб, а в начина, по който информацията е представена. Често без структура, без контекст и без връзка с твоите лични нужди. Какво прави този вебинар по-различен? Всеки ден сме изправени пред много възможности и решения, които оформят нашата съдба. Колко често сте попадали в ситуации, в които сте правили избори въз основа на очакванията на другите? Или общо приетите стандарти или навици? Ами ако спреш да живееш за другите и започнеш да живееш за себе си, днес искам да ви покажа именно по време на този вебинар как можете да откриете вашите аркани по вашите 3 имена, вашия аркан на личността и аркана на съдбата с конкретни начини за изчисляване. Винаги обяснявам за кого е подходящ този вебинар. Тази презентация, която ще видите тази вечер, моята цел е да помогна на 2 типа хора. Някои от тях вече са навлезли в този материал, този езотеричен канал на нумерологията и на тях ще помогна да научат как да развият своите знания и умения в нумерологията, за да могат още по-лесно да променят нещата в своя живот. А другите са хората, които тепърва прохождат в този езотеричен свят. Те ще се научат как да постигнат своите мечти, хармония, щастие, желание, като открият силата на нумерологията и нейната прецизност. След като ще ви отнема поне 60 минути тази вечер, все пак трябва и да се представя. И аз като повечето от вас минах през много обучение и продължавам да се уча. Всяко свое знание се стремя да го споделя с другите хора. Защото това е моята мисия и това показват моите числа. И моята матрица, и числата на жизнения ми път. Как се стигна до нумерология 2.0? И аз като вас търсих, добре, явно трябва да изключа всичките микрофони. Добре. Така че трябва да бъде внимателни. Готово. Как се стигна до нумерология 2.0? И аз като вас търсих отговори на много въпроси, срещнах доста астролози, human design, таролози, не си спомням да съм ходила. Когато открих нумерологията, това ми помогна да намеря отговорите на почти всички мои въпроси. И продължавам да се отговарям на моите въпроси, ще ви кажа по-късно. Така започнах да се уча, да правя анализи, написах 2 книги на тема нумерология. Имам повече от 20 курса, 22 мисля, че станаха, и над 600 ученика. В процеса за учене и преподаване видях, че темата за откриване на предназначение, реализация, съдба е много важна за хората. Така задълбочих познанията си и реших, че всяко ново знание трябва да се поделя с другите. Като казвам задълбочих знанията си, започнах с традиционната нумерология, където разглеждаме цифрите от 1 до 9. Разширих знанията си до квантова нумерология, където говорим за цифрите, числата от 0 до 100. След това и нумерологията на картите на съдбата от 1 до 52. И сега моята нова любима нумерология, така да се каже, е таронумерологията, където работим с числата от 1 до 22. Или ако разгледаме шутът, глупакът като 0, тогава ще бъде от 0 до 21, но работим с 22 числа. Какво се случи? Разбира се, всичките тези числа, анализи, нумерологии, които са заложени в датата на раждане и нашите имена, които пресметнах за себе си, ми помогнаха да открия много истини за своето отношение с околните в моя свят,
да разбера по-добре на къде да насоча своите умения и усилия, за да постигна успех в начинанията си и резултатите не закъсняха. Сигурно на много от вас нумерологията може би ви изглежда като нещо езотерично и нереално. Да се надявам, че след като сте с мен тази вечер, все пак вярвате в силата на числата. Но ще ви дам съвсем пресен пример. Това е от вчера. Вчера беше ден пълен с много трудности, които първо трябваше да приема, да асимилирам и след това да реша как да реагирам. И за да не реагирам по неправилния начин, вечерта си казах, че е най-добре да отида на аква гимнастика и понеже мисля непрекъснато, както казваше една дама в София, когато ми прави анализ, тя ми каза, че аз и когато спя мисля, да докато си правих водната гимнастика, си анализирах деня и набързо си сметнах какъв ден ми е според таро-нумерологията днес. Първо месеца го знаех, че е кулата. Тези, които имат представа от таро, знаят какво е кулата. Кулата е разрушение, пробуждане, истина, внезапни промени, които рушат старото, но трябва да приемем разрухата като шанс за ново начало. И като си сметнах и деня, 13. Смъртта. Трансформации, край, прераждане, завършване на важен цикъл, ново начало. Приеми края като начало на нещо ново. Тоест и двете карти се бяха събрали точно вчера в един ден. И си казах, замисли се, че днес вече ще бъде ден 14. Тоест, днес ще изгрее слънцето. Да, искам да ви кажа, че нумерологията е начин да приемем нещата и да видим изход. И да намерим решение, разбира се. Разбира се, аз открих това по трудния начин. Като казвам труден начин, това са курсове, обучения, изпити, дипломи. Но вие може да вървите по отъпканите от мен пътеки. Като казвам отъпканите, това ви го давам синтезирано тази информация. Дали в групата, която почти всеки ден давам информация, или на тези безплатни вебинари, това е синтеза на това, което съм учила. Сигурно ще кажете, това не работи само за мен. За всеки. Сигурно няма да повярвате, но това не работи само за мен, а за всеки човек. Ще ви дам няколко примера. Една от моите клиентки, темата беше кариера и жизнен път. Мария. Няма значение името. Тя имаше карта на предназначението. Тези, които са били с мен на предишен вебинар. Теди, не драскай по екрана. Имаш гумичка отдясно изтри това. Моля те. Мария имаше карта на предназначението. Картата на предназначението е свързана с датата на раждане. 22 или 0. Това е шутът или глупакът. Какъв беше нейният проблем? Мария дълго време беше на кръстопът в кариерата си. Нейната карта, казах ви, беше глупакът или шутът. Символ на ново начало, доверие, риск. Когато анализирахме картата й, Мария осъзна, че липсва смелост да започне собствен бизнес. И тя се вдъхнови от символиката на шутът и глупака, напусна работата си и стартира нов проект, който след година и донесе огромни успехи. Или друг мой клиент беше София. София не е свързана с тебе. При нея темата беше за лична трансформация. Когато направихме анализ, нейната карта на предназначението беше 13. Това, за което ви говорих. Смъртта. София преминаваше в момента през труден период и казах ви, картата смърт не означава смърт, а означава край и ново начало. Вместо да се страхува от тази карта, тя прие картата като знак за трансформация.
започна да работи върху себе си, прекъсна всички токсични връзки и отношения, започна ново хоби, което в крайна сметка и носи ново вдъхновение и приятели. Сигурно ще кажете, за мен това няма да работи. Тук съм ви написала само част от мненията на мои ученици или участници в срещите. Ако вие тръгвате с убеждението, че всяка промяна е болезнена, следването на вашите мечти няма да ви донесе удовлетворение и успех. Още повече, старонумерологията може да дешифрирате информация за себе си и своите близки, включително скритите значения на настоящите събития, както ви показах примера за мен вчера. Да анализирате варианти за бъдещето и да взимате по-добри решения. Но да започнем с това, за което сме дошли тази вечер. Тази вечер ще говорим за трите тайни. Първо, как да откриете своя аркан на фамилията. Като казвам на фамилията, разбира се, ще пресметнем и на трите ви имена и ще видите какво означава всеки аркан. На личното ви име, на бащиното и на фамилното. Втората тайна, разбира се, как да откриете своя аркан на личността. Той ни показва как се реализира нашата същност във външния свят. И третата тайна, как да определим своя аркан на съдбата. Как да реагираме на изпитанията и уроците на живота. И така, започваме с тайна номер 1. Как да откриете своя аркан на фамилията. Казах ви, написал съм само фамилията, за да не изписвам трите имена и значението на всеки аркан. Но за аркана на фамилията, това са нашите фундаментални задачи в този живот. И така, започваме с анализа на трите имена. Какви качества и задачи ни дава нашето име? Знаете, че нашето име не го избираме ние. Когато се раждаме, някой друг избира нашето име. Да, може да се каже, че ние избираме семейството, в което сме се родили, т.е. фамилията я избираме и бащиното име го избираме, но нашето лично име го избира някой друг. Аркана на фамилията, казахме вече, е фундаменталната задача в живота. Аркана на нашето лично име е фундаменталната програма на нашата личност. А аркана на бащиното име е наследството, което взимаме от баща си. Тоест, първият аркан на фамилията е какво, това е задачата. Програмата, т.е. личното име е как, а наследството, бащиното име, каква помощ получаваме от рода си или какъв тежък товар. Къде е кърпата за крака? Милена, всички слушат за кърпата за крака. Така, сега ще задържа на този слайд, за да можете да използвате азбуката от дясно. Взимаме трите си имена. Подредила съм ги, защото фамилията е най-важната. Подредила съм ги фамилия, лично, бащина. Под всяка буква написвате цифрата. Виждате азбуката. Ако някой вече е правил на други срещи с мен или на друго обучение, просто предполагам, че някъде имате изчисленията. Ако не, заменете трите си имена. Ако някой има две първи имена, взима и двете. Ако някой има две фамилни имена, защото след като се е омъжил, е задържал своето лично фамилно и е взел и на съпруга си. Така че колкото имена имате, сигурно ще попитате кои имена. Би било добре да стартирате с това, с което сте се родили. Но за да видите развитието, ще вземете и това, което е сега в паспорта ви. Тоест, взимате имената, които имате. 2, 3, 4, сигурно най-много 5. И заменете всяка буква с цифра. След това събираме всичките цифри и получаваме, разбира се, двуцифрено число.
И спирате до тук. Ще ви включа микрофоните, ако имате въпроси. Добре, така. Чакайте да ви включа микрофоните. Задържам на този слайд малко по-дълго, защото това е основата тази вечер. С нея ще изчисляваме всички останали аркани. Тоест, трите имена, който има, казах, две първи и две фамилни, взима всички, които има, и след това заменяте всяка буква с цифра, както е написано в азбуката. Дала съм ви латинската азбука, ако някой има, ако някой паспорта му не е на български. В смисъл, както аз нямам български паспорт, тогава ще използвате латинската. Сега, някои нумеролози казват, че ако живеете, да кажем, в Украйна, те имат много особена азбука, трябва да вземете украинската азбука, което става доста Петрова фамилия. Да, Петрова е фамилията Любка, Елена и бащиното е Иванова. Когато сте готови, можем да продължим нататък. Тоест, в вашите имена заменете всяка буква с цифра, както съм го направила с Петрова, Елена, Иванова, и след това съм ги събрала тези цифри. След като ги събера, получавам при Петрова 32, при Елена, ако някой от вас има Иванова и Петрова, може направо да ги вземе на готово. Получаваме при Петрова фамилията 32, лично име 21 и бащино име 28. Понеже говорим за нумерология, старонумерология, т.е. ние работим с числа до 22. Затова, получите ли сбор по-голям от 22, изваждате 22. Ако някой от вас е бил или е чел подобни материали за старонумерология, да събирате 3 плюс 2 или 2 плюс 1 или 2 плюс 8, може да е правилно според някои колеги, но тогава изключвате картите до 22. Защото да, може би ще получите най-много 99 от буквите в едно име. Не знам колко може да е най-дългото име, но да кажем да е 99. Тогава 9 плюс 9 ще бъде 18. Никога няма да получите големите аркани, като 20, 21, 22. Или ще ги получите само ако сумата ви е 20, 21, 20. По този начин ще се ограничите. Изваждаме от сумата 22, ако тя е по-голяма от 22. Тоест, при Елена изваждаме. Тя има 21 за Елена. Светът. За Иванова има 28. 28 минус 22 е 6. Влюбените. При Петрова имаме 32. 32 минус 22 е 10. Колелото на съдбата. Това е. Миленче, имам един въпрос. Да, София. При моята фамилия е 45, като извадя 22, 23. Пак ли трябва да извадя 22? Точно така. Изваждате 22 до момента, в който получите число по-малко от 22. Благодаря. Значи, казах ви, шутът или глупакът е 22 или 0. Тоест, който получи 22, няма да изважда 22. То е едно и също. 0 и 22 е един и същи аркан. Още веднъж съм ви ги написала. Петрова. Имаме 10. Колелото на съдбата. Какво трябва да направи този живот?
лидерство, авантюризъм, любопитство, късмет. Елена. Как да го постигне това? 21 е светът. Любознателност, постигане на високи резултати, целеустременост. Иванова. 28, т.е. минус 22 е 6. Влюбените. Какво наследство получава от баща си? Като казахме, може и да е хубаво наследство, може и да е тежък товар. От баща си Елена ще получи доверие, доброжелателност, талант, любвеобилност, умение за прекрасни отношения. Или отказ да прави избор и пропуснати възможности. Това ще бъде нейният товар. Ако не е в положителна насока това, което получава като наследство. По този начин можем да сметнем арканите на трите имена. Казах ви, хората, които имат повече имена, или са две лични, т.е. се смятат заедно. Ако са две фамилни, също се смятат заедно. Няма да смятаме аркан на всяка фамилия или на всяко лично име. До тук има ли въпроси? Казах ви, това беше тайна номер 1, в която съм ви написала само аркана на фамилията, но ние разгледахме и аркана на личното ни име, и аркана на бащиното име. Добре, продължаваме с тайна номер 2. Има въпрос. Аз имам 10:24. Любка, повтарям вече 30 минути. Таро нумерологията работи с числа от 1 до 22. Нямаме 24. Тоест, когато получим число по-голямо от 22, изваждаме 22. Всички аркани се намират между 1 и 22. Или между 0 и 21. Както искате, го разгледайте. Защото казахме, арканът на шутът или глупакът е 0 и 22. Добре. Продължаваме нататък. Имаме тайна номер 2. Как да открием своя аркан на личността? Той ще ни покаже как се реализираме във външния свят. И така, до тук се надявам, че всеки си е записал трите аркана, които смятахме до сега. Продължаваме с Елена. Елена имаше 21, светът, 10, колелото на съдбата и 6, влюбените. Аркана на личността е когато съберем трите числа. Значи 21, 10 и 6. Събираме и получаваме 37. По същия начин изваждаме 22 и получаваме 15. Дяволът. Тоест, Елена има аркан на личността, дяволът. Сега, вие трябва с тези три числа, които получихте при първата тайна, да ги съберете и да видите кой е вашия. Арканът на личността ни показва как можем да изпълним своето предназначение в този живот. Защото по датата на раждане пресмятаме аркана на предназначението. А арканът на личността ни показва как да изпълним това предназначение в този живот. Елена има аркан на личността 15, казах. Дяволът. И съм ви сложила една много красива картинка за дяволът. Дяволът символизира привързаности, изкушения, материализъм, манипулация и вътрешни сенки. Но също така представлява силата на волята, овладяването на желанията и способността да се превърне слабостта в мощен двигател. Няма лоша или добра карта. Както казвам, няма лошо или добро число. Всяко число, на всичките мои обучения го казвам, всяко число има и положителни, и не толкова положителни качества. Или, както говорим, за сенчестата страна на всяка карта, на всяко число. Дори и да го отричаме, дори и да не искаме да го видим. То е там, това качество. Въпросът е ние как ще го приемем, когато реагираме с това качество
в живота. Може и да не се проявят. Но когато се проявят, трябва да ги приемем. Как може да изпълни своето предназначение Елена с тази карта? Какво ще й помогне картата на личността дявола? Да приеме сенчестите си страни. Вместо да ги отрича, да ги изследва и трансформира. Да използва своето силно влияние за добро. Ако умее да убеждава, да вдъхновява и мотивира другите, а не да ги контролира. Да създаде здравословен баланс между духовното и материалното. Да работи върху зависимостите и контролиращите модели на поведение. По този начин нейният аркан на личността ще й помогне да изпълни своето предназначение. Имате ли нужда от време да сметнете или вече сте си сметнали вашия аркан? Добре, Милена, искате да събирам сега числа ли? 55 и 55 е 110, плюс 61 е 171. Като гледам 171, няма да извадите 8 плюс 22, значи 7. 171 трябва да извадите 154 и ще остане 17. Добре. Изваждате 22, докато получите число по-малко от 22. Това е. Това е таро-нумерологията. Не е толкова трудно. Просто трябва винаги да се получава число по-малко от 22, защото имаме аркани само до 22. Милена, това е звездата. Това беше нашата тайна номер 2. Аркана на личността. Как ние се реализираме във външния свят. Тоест как да изпълним своето предназначение, което имаме от датата на раждане. Тайна номер 3. Както виждате, ние надграждаме. Първо бяха трите имена отделно, след това беше сумата, това е арканът на личността и следващия аркан ще бъде аркана на съдбата. Тези, които са напреднали в нумерологията по някакъв начин, не е задължително, казах ви, че не е необходимо да имате никакъв опит, могат да свържат тези всичките аркани с числата, които имаме в традиционната нумерология. Само, че там работим с числа от 1 до 9. Да, има изключение с 11, 22 и 33, но тук имаме много голяма възможност за анализ. И така, следващия аркан, който ще разгледаме, е аркана на съдбата. Какво ще ни покаже този аркан? Как да реагираме на изпитанията и уроците в живота. Продължаваме с Елена. Знаете, до тук сметнахме. Елена има 3 имена и те имат аркани 21, светът, 10, колелото на съдбата и 6, влюбените. И нейният аркан на личността беше дявола. Да кажем, че Елена е родена на 24 февруари 1976. Не е необходимо да сте били на предишните обучения. Събираме всичките цифри и получаваме 31. 31 е по-голямо от 22, затова изваждаме 22 и получаваме 9. Тоест, Елена има аркан на предназначението, който се смята по датата на раждане, 9. Отшелникът. Затова сме говорили на друг безплатен вебинар, но за да сметнем аркана на съдбата, то е сумата от двата аркана. Аркана на предназначението, който току-що сметнахме по датата на раждане, и аркана на личността, който сметнахме преди малко. Тоест, тя имаше аркан на личността дявола, 15, и аркан на предназначението 9. 9 плюс 15 е 24. Понеже 24 е по-голямо от 22, изваждаме 22 и получаваме 2. Това е висшата жрица.
Давам ви малко време, за да си сметнете датата, за тези, които не са си смятали. Събираме всичките цифри от датата на раждане, получаваме двуцифрено число. Ако е по-голямо от 22, изваждаме 22. Ако случайно някой е роден на 29 септември 1999, тогава ще имате 48 и ще извадите 2 пъти 22 и ще получите 4. Но това е изключение. Хората, които са родени, особено след 2000 година, едва ли ще получат повече от 40. Тоест, смятате датата на раждане, оттам получавате вашия аркан на предназначението и събирате с това, което получихме преди малко. Имаме въпроси. Милена, 40 не е аркан. Казахме число до 22. Точно така. Добре. Така. Какво ни казва за Елена тази карта жрицата? Висшата жрица носи посланието на тихото познание, дълбоката интуиция и вътрешния баланс. Тя не действа прибързано, не реагира емоционално, а наблюдава, усеща и осъзнава. Ако този аркан е свързан с твоя съдбовен път, твоите изпитания и уроци ще изискват от теб интуитивен подход, мъдрост и вътрешна тишина. Как да преминеш през изпитанията като висшата жрица? Не реагирай прибързано, наблюдавай. Довери се на интуицията си, дори когато няма логика. Приеми, че някои истини ще се разкрият по-късно. Работи с знаците, символите и духовните знания. Запази търпение. Всяко знание идва в точното време. Отговорите вече са в теб. Просто се научи да ги чуваш. Тоест, казахме, арканът на съдбата ни показва как да реагираме на изпитанията и уроците, които ни изпраща живота. И това ще бъде начина, по който Елена би могла да реагира. Това беше третата тайна. Арканът на съдбата. Разбира се, вече знаете. И тайна номер 1, която съм написала, че е само на фамилията, но ние говорихме и за лично, и за бащино име, и как да откриете своя аркан на личността, който ни показва как се реализираме във външния свят, т.е. как да постигнем своето предназначение по датата на раждане. И, разбира се, третата тайна, как да открием своя аркан на съдбата. Т.е. как можем да преодолеем трудностите, които ни изпраща съдбата. Добре. Виждате, че разгледахме трите тайни, за които говорихме тази вечер. И сега имам един въпрос към вас. След толкова много информация, трябваше да събираме числа до 100, даже над 100, за нашите аркани, свързани с нашите три имена, с нашите три имена и датата на раждане. Мислите ли, че може да намерите с нумерология 2.0 и най-вече с старо нумерология 2.0 инструменти, за да промените вашия живот? Да постигнете хармония, да сте вътрешно удовлетворени, да сте по-успешни в живота. Колко от вас са впечатлени от това, което до сега говорих? Разбира се, колко от вас се чувстват леко претоварени от информацията? Ваня започна да пише, да рисува, сигурно е доста преуморена. Ваня, може да използваш гумичката, за да изтриеш. Виждате, че се опитвах да бъда максимално детайлна. Ваня, продължаваш да рисуваш. Но не мога в 60-минутен вебинар, да сега започна 6 единици, да рисува с друг цвят, мисля, че е синьо. Затова, за тези от вас, които са готови да минат на следващо ниво, да, Милена попита какво означава 18, някой друг попита какво означава 17. Ако започнем
да говорим за значението на всеки аркан при първото име, при второто име, при третото име, при аркана на личността, при аркана на предназначението, сигурно ще откараме до утре вечер. Може би ще ни стигнат 12 часа. Така, в чата продължават да пишат. Да, разбира се, Петрянка, ще има запис. Как се определяше аркан на съдбата? Ако сте разбрали, Нелия, как се намира кода на аркана на личността, т.е. всяко име и след това събирате трите числа и намирате аркана, това е арканът на личността. Когато си съберете всичките цифри в датата на раждане и получите число по-голямо от 22, довеждате го до число по-малко от 22, това ви е аркана на предназначението. Когато съберете двете числа, получавате аркана на съдбата. Ето тук съм го написала. Малко е надраскал, но все пак се вижда. Да. Нека да ви попитам. Добре ли е за вас, ако в следващите 10 минути ви обясня каква е специалната оферта, която подготвих за вас и с която ще успеете да откриете своя ключ към съдбата, да реализирате своя потенциал и да постигнете хармония, благополучие, успехи. Ако е интересно за вас, моля, напишете да в коментарите. Добре. Благодаря ви. Страхотно. В такъв случай не ми остава друго, освен да ви представя онлайн курсът Таро нумерология 2.0 на имената. Тези, които са били на Таро нумерология вече с мен, тогава сметахме по датата на раждане и аз им казах, че задължително ще има и така наречения сезон номер 2, както обичат в телевизионните предавания да казват, но те не са свързани един с друг. Както виждате, само ни потрябва сумата на датата на раждане. Това как се анализира датата на раждане, го правихме в друго обучение. Сега ще говорим само за имената. Ще разгледаме трите имена и ще разгледаме съответно кода на личността, който ни дава аркана на личността и ще разгледаме и аркана на съдбата. Та, какво ще получите в този онлайн курс, както съм го нарекла, Таро нумерология 2.0, сезон 2. През първия ден ще пресмятаме арканите на трите имена и ще видим какво означава всеки аркан при всяко име. През втория ден ще се научим да пресмятаме аркана на личността и ще видим значението на всеки аркан тук. Когато вече имаме аркана на личността и аркана на трите имена, можем да анализираме, и това ще правим през втория ден, комбинацията от това, което видяхме при Елена. Тоест, няма само да разгледаме 15-дневния дявол, който си имаше като аркан на личността, но ще и разгледаме как се комбинира този аркан дявол с нейния колелото на късмета беше, с светът. Тоест, ще правим анализ на личността на този човек. И разбира се, през третия ден, как да пресмятаме аркана на съдбата. Значение на всеки старши аркан в аркана на съдбата. За кого работи това? Още веднъж искам да се върна малко назад и да се уверя, че правилно сте разбрали за кого точно е този курс. То е както за хора, които те първа прохождат, т.е. никога не са чували за нумерология, видяхте действията, които трябва да извършвате математически, не ви е необходимо 5 години университета в математика да сте учили, за да събирате цифрите във вашето име. Тоест, всеки може да се заеме с изчисляването на своя аркан на името, фамилията и бащиното име. Също така, този курс е за хора, които имат опит
с нумерологията и искат да подобрят своите умения и да разширят сферите, в които могат да използват тези знания. Както виждате, и аз съм започнала с традиционната нумерология, разширила съм до квантова нумерология, нумерология на числата от 1 до 52, на числата от 1 до 22 и така нататък. Разбира се, сигурно някои от вас ще кажат: аз не съм сигурен дали това е за мен. Ако търсите дълбочина, а не повърхностни отговори, този курс ще ви даде не просто числа, а смисъл. Таро-нумерологията е уникален метод, който ни позволява да разбираме хората на по-дълбоко ниво. Ако вече сте се опитвали други методи и не сте получили очакваните резултати или нужната яснота, тогава вероятно този курс ще ти даде новата гледна точка, която ти липсва. Или пък, сигурно си казвате, ще се объркам от толкова много информация. Курсът е структуриран така, че да бъде разбираем и лесен за усвояване дори за напълно начинаещи. Получаваш систематично знание, не просто хаотични парчета, информация, а работеща методология. Винаги ще имаш конкретни примери, които да направят нещата практически приложими. Или ще кажете: нямам време за това в момента. Истината е, че винаги ще имаме някакви ангажименти. Въпросът е до кога ще отлагаме собственото си израстване. Курсът ти спестява години на четене, експериментиране и съмнение. Тоест, в кратко време, 3 дни, получаваш концентрирано знание. Ако отделиш време за този курс, ще можеш да взимаш по-ясни решения в бъдеще, което ще ти спести време и объркване. Или друго колебание: ако не ми хареса, ако си тук, значи вече имаш интерес към нумерологията. Този курс ще ти даде повече от това, което знаеш до сега. Освен теорията, ще получиш и практически насоки, които ще направят знанието приложимо. Единственият начин да разбереш дали това е за теб е да пробваш. Не казвам, че всичките курсове, които съм изкарала, са били това, за което съм си мечтала. Разбира се, съм минала и през курсове, които съм се разочаровала. Но, ако не бях опитала, нямаше да знам. Така, ако инвестирате сега, ще получите достъп до онлайн курса Таро нумерология 2.0 на имената на стойност 188 лева, който започва на 25 февруари. Но това не е всичко. Разбира се, към курса винаги, към Таро нумерологията, даваме електронната книжка Старшите аркани в картите Таро. Тези, които вече са били на първото обучение, не се притеснявайте, ще има и допълнителен бонус за вас, за това, че вече сте получили тази електронна книжка. Но както и да е, тази книжка ще ви даде най-важните значения на тези 22 карти в колодата Таро, които ние използваме, старшите аркани. Тоест, записвайки се на този курс, получавате 3-дневно обучение плюс електронна книжка. Но това не е всичко. Освен това, ще получите записи на 3-дневното обучение, за които ще имате неограничен достъп. Достъп до затворената група Нумерология 2.0, където почти всеки ден поставям нова и нова информация за нумерологията и значението на цифрите и числата. И всеки закупил това 3-дневно обучение ще получи анализ на кармичните задачи на своя аркан на съдбата. Разбира се, казах ви, това е 3-дневно обучение, плюс електронна книжка, плюс тези бонуси. Ето ги. Всичко това е на обща стойност 199,90, но това не е всичко. Имах 2 варианта. Единият беше да направя запис и да продам Таро нумерология сезон 2
възможно най-евтино на най-много хора, но тогава нямаше да мога да ви предложа всички тези неща. Затова избрах друго. Разбира се, знам, че трябва да инвестирате малко повече, но така ви гарантирам, че мога да ви обърна повече внимание и да ви помогна повече, за да постигнете успех. Вероятно, можете да видите защо всъщност реалната стойност на това обучение е 199,90. И само за една консултация хората плащат 100-120 лева. А тук аз ви давам знанията и уменията да анализирате за себе си и за вашите близки. Се надявам и да използвате това и да направите таронумерологията ваш бизнес. За това, че останахте с мен вече почти 60 минути, реших да ви направя специална оферта. За вас стойността на този курс с всичките бонуси е не 199,90, а 177 лева. Тоест, ще получите онлайн курс, 3-дневно обучение, с електронна книжка, с неограничен достъп на записите на 3-дневното обучение, достъп до затворената група и анализ на кармичните задачи по твоя аркан на съдбата. Сега имате два варианта. Да не предприемете никакви действия и да не направите нищо с тази информация, която научихте през последните 60 минути. Или да действате сега и да тествате дали това ще работи за вас. Аз наистина вярвам в ефективността на този курс. Затова искам да ви кажа, че ако след като тествате и изпълните всичко както е обяснено и показано в курса и не постигнете желаните резултати, в рамките на 30 дни можете да поискате парите си обратно и ще ви ги върна без никакви въпроси. Сега нямам такъв случай, но ако някой наистина види, че това не му помага или не може нищо да му помогне, тук съм ви споделила някои от мненията на моите ученици. Истинският въпрос е дали искате да отделите няколко часа от времето си, за да се научите как да пресмятате своите аркани на базата на вашето име или не. Припомням още веднъж какво включва това обучение. Тридневно обучение, което започва на 25 февруари, 25, 26, 27, плюс електронна книжка, за да видите значението на тези 22 аркана, неограничен достъп до записите на тридневното обучение, всяка вечер след като завършим обучението, след 30-40 минути трябва Zoom да преработи файла, изпращам записи на презентацията. Всичко, за което сме говорили, го имате в PDF файл и в видео файл. Достъп до затворената група и анализ на кармичните задачи на твоя аркан на съдбата. Разбира се, ако действате сега, следващите 24 часа, ще получите абсолютно безплатно и анализ на своите старши аркани на трите имена. Този анализ предлагам само тук, само сега и само на първите 10 души, които сега закупят обучението. Припомням още веднъж. Какво ще получите за тези 177 лева? Това е онлайн курса, електронната книжка, която е само началото, за да видите какво означават тези 22 аркана, неограничен достъп на записите на тридневното обучение, достъп до затворената група, нумерология 2.0 и анализ на кармичните задачи на твоя аркан на съдбата. Кога започва? Започва следващия вторник на 25 февруари, 26 и 27, 19:30 пред вашия компютър. Преди да ви дам думата за въпроси, искам да напиша
Радвам се, Теди. Така. Да, винаги се стремя да надграждам. А, Само за тези, които все още са тук, да напиша имейлите, където да си изпратите, повтарям, 3 имена и датата на раждане. Значи, може би един имейл вече го знаете, оттам е дошла поканата към вас. Така. И другия. Тоест, на един от двата имейла, не изпращайте на двата, но сигурно ще забележа, ако смятам два пъти и същи имена. На един от двата имейла изпратете трите си имена. Би било добре да ги подреждате лично, бащино, фамилно. Така ще знам кой ви е аркана на фамилията и кой ви е аркана на бащиното име. И разбира се, ако решите да ви изчисля и кода, аркана на съдбата, ще трябва да се напишете и датата на раждане. Но по принцип, обещала съм ви значението на вашите 5 аркана, за които говорихме тази вечер. Така, за тези, които решат да се запишат за обучението, ще сложа в чата и линка, където може да се запишете. Това е тук. Ето го. Какво ще видите, ако кликнете там? Ще видите ето това. Само секунда да изтегля. Така. Ще видите ето това. Онлайн курс и там може да се запишете. Сега е време за вашите въпроси. Включил съм ви микрофоните, да. Така. Да, Мария, знам, че се записана предварително. Слушам вашите въпроси. Включила съм ви микрофоните. Мисля, че вече си говорихме. Още веднъж да проверим. Що? Да, можете да задавате въпроси. Така. Марианка се записа. Да, радвам се, Мария, че подкрепяш Теди. Никакви въпроси. Добре. Аз имам въпрос, Миленка. Мариана съм. Да, виждам Марианка. Слушам. Сега, като сметнем фамилното име, Така, да, ти имаш 2. понеже аз съм с две имена, Така. отделно ли смятам числото на всяка фамилия или ги събирам двете Не, фамилии? всички ти ги събираш. Казахме, няма да Събирам, смятаме 5 аркана, ако някой има 5 имена. събирам двете фамилии и така се Да, образува числото на фамилията. точно така. Сигурно ще е голямо, предполагам, но тогава ще изваждаш повече пъти 22. Но иначе мога да си ги разглеждам отделно, защото, нали, примерно преди 10 години съм била сам с едната фамилия и сега съм с две. Ти така и така, ако тръгнеш да си анализираш аркана на личността по рождение, ти така и така ще си разглежда само фамилията, с която си се родила. Така можеш да видиш как се развиваш. Разбрах. Благодаря, че. Това винаги го казваме, че когато жената вземе фамилията на мъжа, частично или напълно, тя винаги взима и родовите задачи от този род. Няма начин. И хубавите, и не толкова хубавите неща. Защото това е кармично. Когато ние срещаме някой човек и взимаме неговото име, ние поемаме части от неговите задачи, които носи той в труда си. Но това ще бъде интересно при тебе да видиш какво е било преди да се ожениш и да вземеш фамилията на съпруга ти и какво е след. Други въпроси?
Ако не ми харесва това да нося неговата фамилия, защото ми носи нещо, което на мене не ми харесва, мога ли да си я променя пак и това ще помогне ли за обратни развой на нещата? Светанка, по принцип, това го говорим и в нумерологията, в квантовата нумерология, че да, има такива неща. И тук имах учителка в Германия, но на друга тема не беше нумерология, която не си е сменила фамилията, защото нумеролозите са и казали, че това ще й навреди на бизнеса. Това е много популярна тема. Ако смяташ, че това е единствената причина, за да не ти върви в някаква област, да, струва си. Също тук имах друга терапевтка, която след като се е омъжила, си е сменила фамилията, но след като се разделиха за 1 година с мъжа си, тя отиде и си върна нейната фамилия. След като се събраха отново, тя не си смени отново фамилията с неговата. Защото прецени, че това ни носи толкова успехи в бизнеса. Казвам ти, ако смяташ, че само това ти пречи, всичко останало е Да, добре, разбрахте, не съм сигурна в нищо, просто е някаква теория такава. да, разбира се. Разбира се, ако смяташ, че или виждаш, че числата показват, че примерно, но както ви показах за Елена, дяволът не означава, че това е много лошо. Или както ви показах за вчера, че съм имала съчетанието на две не толкова хубави карти, но, но и те имат хубаво в себе си. И кулата, и смъртта. Ако някой наистина се е занимавал старо, знае, че това хафизе добре. А, Сигурно, да, за фамилията сигурно се е питала Това е добре. един вид като от двете страни на монетата, Да, доколкото. но виж сега, Цветанка, аз съм имала и друг случай. Случайно се запознах с дамата, после ми стана клиентка. Тя е смятала, че нейното лично име и носи много а, нехубави моменти в живота. И тя си беше сменила личното име. Защото и каза, че в момента, в който го е сменила, не знам какъв е реда за смяна на име и трябва ли да има специална причина, но тя каза, че откакто се е сменила първото име, има невероятни успехи. Включително едната от моите преподавателки по нумерология, тя е, мисля, че рускиня, да, рускиня е, те са толкова много републики, мисля, че беше рускиня, тя е преценила, че нейното име, спомням, а, Арсения или как беше по рождение, не й носи успехи и тя се казва в момента Милена, което въобще не е типично за Русия. Но Да. тя е сметнала, че това име и носи успехи и тя каза, че откакто го е сменила, да, наистина, тя работеше с квантова нумерология, там ми беше преподавател. Ами аз знам, че за моето име е имало спор между моята майка и свекърва й, че тя искала да ме запише Цветанка, майка не имам предвид, а пък свекърва ми е искала да съм Цветана. Обаче мама е надделяла, нали, сложила и кът. Сега не знам това нещо влияе ли по някакъв начин и не влияе ли. Го В има и всички това. случаи, тази буква К ти носи още две в името, защото е две. Значи, при мене наистина има значение. Съм разглеждала, и аз, когато съм се родила, са ме записали Миленка. И аз въобще не си го харесвах, само чаках да стана на 18 години и веднага отидах и когато си подавах документи за паспорт, го махнах. Но е много интересно, всичките мои ученици ме наричат Миленка. И мен това не ме дразни. Разбира се, няма да отида да го върна, защото едва ли тук ще бъдат много очудени, ако отида и си смена паспорта и кажа, че искам да се казвам Миленка, защото те тук не знаят какво е това с К в Мгм. имената. Но а, аз тогава го направих на 18 години, защото смятах, че не искам да се чувствам умалително. Ако смяташ, че Ами, цифрата 2, баба Цветанка не ми звучи много добре. Баба Цветанка. Баба Цветана, нали, някакси ето и по-възраст. Славея казва, че и тя си е променила името.
Казах ти, ако решиш, че наистина нещата са много трудности, много препятствия и видиш, че това идва от това две, което ти е в повече в личното име, т.е. след като е повече в две в личното име, ще играе някакъв друг аркан. Т.е. няма да е 14, сигурно ще е 16, например. Ма не разбирам какво имаш предвид това две, смисъл да добавя се като стойност към Не, името. ти имаш К, Цветанка. Да, Сметни Цветана и Цветанка. Разликата между двете е буквата К. А така. буквата К е Да. числото 2. Тоест, когато събереш Цветана, Променят се цифрите, да. Да. Тоест, когато събереш Цветана, да кажем, ще получиш, те са доста букви, да кажем, ще получиш 40. Ще извадиш 22, ще получиш 18, което е Слънцето. Обаче, ако е 42, ще извадиш 22 и ще получиш 20, което ще е страшния съд. Тоест, разликата в това К, което искаш да махнеш, е два аркана. Разбрахте, да. И те ще бъдат два аркана при личното ти име, оттам ще бъдат и два аркана и при аркана на личността. Тоест, ти сама преценяваш. Разбира. Да, мога да сметна всичко и да видя кое Да. как. Да. Да. И така ще видиш. Но имаше друга дама, която беше на предишно обучение. Тя искаше тотално да смени първото име. Правихме изчисления. Направих изчисления на трите имена по акт на раждане. Трите имена, както иска да се казва. Казах и ако искаш това, което са ти дали родителите, го запази и служи второ това, което ти искаш. Направих и този анализ. И казах, избери си дали това искаш. До сега мисля, че не е избрала. Така, Миленка, значенията на числата еднакви ли са по значение с архетипите? Не, Ива. Много ти благодаря. Моля, не, Ива, не са. Както виждаш, тук има много по-голямо значение, когато разглеждаме арканите. Тези, които бяха на първата част, казах ви, не е необходимо да сте били. Ако някой иска, може да се я купи на запис, но когато анализираме арканите с старонумерологията, от една страна ние разглеждаме картата. Както беше тук, да се върнем, последната ми беше дяволът или жрицата. Да. Тоест, ние разглеждаме какво има на картата нарисувано, но в същото време най-големия анализ правим на числото, в случая на 2. И когато анализираме жрицата от една страна виждаме какво означава като карта, това, което е нарисувал автора и какво означава двойката в нумерологията. Така че не е точно както архетипите. Малко по-различно е. Други въпроси имате ли? Благодаря, Миленка. Моля. Не, наистина, таро-нумерологията, между другото съм учила някога таро и след като започнах с финансова ведическа астрология, тогава имах и курс по таро и се притеснявах, че когато направя разклада, както го казват, на картите, няма да мога да разказвам подробно какво означават картите. И така и не се явих на изпит. Тоест, даже лекциите ги подарих на една приятелка, която е фен на всички карти. От ангелски карти до таро и всякакви други. И казах, ето ти лекциите, могат да ти помогнат да разбереш таро картите. Ако решиш, подарих и моите таро карти, всичките колоди. Тук винаги ме питат, трябват ли ни картите в ръката. Не, не ви трябват. Както виждат, ние взимаме картинката на всичките мои ученици, им давам тези всичките картинки, ако утре им трябват, за да направят анализ на някой, за да могат да ги имат всичките, както ги използваме тук в анализите.
друг въпрос. Аз имам същия проблем. Аз не мога да свържа трите неща, нали, за които говорим, като знаеш, примерно, значението на всяка карта, после как да ги свържеш, за да направиш, нали, за себе си някакъв анализ. Просто не мога да ги навържа една с друга. Точно това учим на обучението. Как казах ви, че след като направим трите аркана, на първото, второто и третото име, и след това аркана на личността, ще говорим как се комбинират, защото видяхте, че тук при Елена имаме дяволът, влюбените, колелото на съдбата и светът. Как се комбинират тези четири аркана? Защото тя си ги носи в себе си. Дали ще са от първо, второ, трето име и сумата им, тя тези вибрации на тези четири аркана ги има. Тоест ще видим как тя може да се справи с тези четири аркана в живота си. Точно за това се учим. Коя книжка може да се закупим? Благодаря. Ценка, едва ли ще ти трябва тези 22, тази електронна книжка, която съм направила. Сега се опитвам да направя, но трябва да систематизирам знанията. Това, което съм направила за традиционната нумерология, казва се прогностична нумерология, така да се каже, където да си анализирате личната година, личния месец и личния ден. Това съм го направила с традиционната нумерология, но сега се опитвам да систематизирам знанията и текста, за да направя подобна с таро-нумерологията. Казах ви, таро-нумерологията ви дава по-голяма възможност за анализ. Защото дадах ви пример с вчерашния си ден. В един ден се бяха събрали двете най-красиви в кавички карти. Кулата и смъртта. Да, сигурно ще кажете, но по-лесно е да се смята с традиционната нумерология. Да, така е. Много лесно се смята, защото знам, че годината ми е 5, значи месеца ми е 7, за размисъл, самовглавяване. Да, само че, както виждате, с традиционната нумерология е 7, а старо нумерологията е 16. Не е само да се самовглъбиш, ами трябва и да видиш какво трябва да направиш, след като имаш кулата за месец и всичко се срива и се разрушава. Но това е новото начало. И с този месец, традиционен личен месец 7, вчерашната дата беше 19. Ами 8. Вау, какво хубаво число. Личен ден 8. Да, сигурно. Само, че тарот нумерологията показва, че това е смъртта. Да, това е ново начало. Но просто трябва да се научим да приемем, че преди да стигнем до новото начало, ще има нещо, с което трябва да се разделим. Така че, казах ви, както каза Теди преди малко, че надграждаме със всеки курс, по същия начин и аз със всяко обучение, което аз се обучавам, преди да ви обуча вас, се старая да надграждам. И виждам, че колкото повече цифри и числа можем да използваме, толкова може да е по-прецизен анализа и прогнозата, която правим. Така. Миленка, Да, само Розина, да попитам. можеш. Да, Петя. Извинявай. Само да Да. попитам, реално кое е по-правилно фамилно име да си ползваме бащиното фамилно име, така ли? Или това, което сме приели в последствие? Когато правим анализите ли, Да. направи и двата. Аз за себе си де факто съм ги сметнала и двата, Да. нали, но идеята ми беше кое е по-удачно. Ами, виж сега, ние се раждаме с предназначението си, което е нашата дата, нашия аркан на раждане, Да. т.е. То е ясно. Но аркана на личността ще ни покаже как да се справим с това предназначение. И ние търпим развитие. Сменяйки Ясно. си името, омъжвайки се, ние променяме нещо. Дали ще е местоживеене, дали ще е само брак, дали ще е смяна на град, дали ще е смяна на държава, както аз съм направила. Да. Ние променяме и се развиваме. Тоест по този начин, когато аз погледна с Иванова, както съм се родила, ще бъде Да. едно. Но когато погледна сега ще бъде много Това е по-малко съвсем число. различно. Да. И точно с това съм ви Добре. дала и латинската азбука, защото при някой може да ви се наложи. Пак да е различно, да. Да. Просто Добре, благодаря. търпим развитие. Сега, Благодаря.
Слушам. Аз имам такъв въпрос. Ако изчисляваме за българин, който живее обаче в чужбина и ползва съответно имената в такъв случай на латиница, какво изчисляваме? Каквото пише в Смисъл, паспорта му. какво, все пак на български, Да. независимо от Ако е момента българин, живее. който живее в чужбина, да. Сега, примерно, предполагам, че София има два паспорта. Ако има два паспорта, може да си погледне и по двете. Може и по двете. И Да. съответно и двете са еднакво. Не еднакво, да, влияят и двете. Това са вибрациите и на двете имена. Разбирам. Добре, благодаря. Така, нямах интернет. Разбира се, Надежда, ще има запис. Като ми изпращате имената си, напишете, за да ви изпратя запис. Може ли аз да попитам нещо? Разбира се. Аз нямам смяна нито на имената, просто по стечение на обстоятелствата и съпруга ми беше с същата фамилия. И адреса не съм се сменяла, т.е. където съм родена и до момента си живея, т.е. съм по правата линия, както се казва. Точно така. Точно така. Това доколко е добре, в смисъл. Любка, видяхте, казах, няма добри и лоши числа. И най-лошите карти, за които някой беше написал, когато сложих във Фейсбук групата как се пресмятат лична година, и някой беше написал ужас смъртта. Не, няма ужас смъртта. Просто всяка карта има и положителни, и не толкова положителни. Както всяко число. Стига да знаем как да реагираме. Затова, това, че сте запазили името си, не знам дали е добре, вие ще прецените. А, не ви се е налагало да го сменете. Между другото и при снаха ми е така. Но вие ще сметнете трите си имена и ще видите как ви влияят. Не казвам на никой, че трябва да се сменя името. При вас няма как фамилното едно и също. Личното име, защото не му действало. Добре. Вие сами ще прецените. Преди да направите такава кардинална промяна, първо се замислете. Или пресметнете. Защото, да кажем, Любка ми е насреща, извинявай, нищо лично. Примерно Любка казва, не ми върви въобще в живота, както ми писа една дама в Фейсбук, че нищо не е вървяло в живота. И Любка решава, това е само от името ми. Отивам и го махам това К, искам да се казвам Люба. Има нещо вярно в цялата схема. Така че, ако тръгнете да правите такава кардинална крачка, сигурно не е трудно утре да си го върнете това за което говорим, но първо пресметнете. Дали, казах ви, дама, която е навътре с материал, беше моя курсистка и направих анализ, сметнах и как се казва сега, как иска да се казва и комбинацията от двете. И дадах трите анализа. Какво носи това име, всяка вибрация. И не съм сигурна дали е взела решение. Каза, че май щяла да си запази името, с което се е родила. Така че, преди да правите такава промяна, се замислете дали това е единствената причина за препятствията, които срещате в живота. Реално при мен от малка ми казват бубето и от няма и месец поради изтечение на обстоятелствата си смених на кръщелното си име, както са ме кръстили родителите ми на Любка. И сега тествам да видя как ще е с новото име. Добре. И наистина не мога да свикна все още с него, защото винаги е било използвано за нарицателно. Любке, любке и някакси отвътре ми се обръща всичко. Аз ви казах, аз се опитах да избягам преди много години от като в моята Миленка и затова всичките ми ученици ми казват Миленка и така ми пишат Миленка и някак си явно така хората ме виждат с тази вибрация. Със сигурност няма да го сменям, да отида да сменям немския или швейцарския паспорт с К, защото няма да мога да им обясня най-малкото, защо искам да го сменя. Но замислете се дали това е причината, ако имате трудности.
До сега имаше, затова казах, че сега ще тествам с новото име, да видя Добре, как тръгнат нещата. Благодаря. добре, моля. Други въпроси? Да, имам един. Слушам, Наде. Да питам. Значи, три имена, смятам ги. Първото име ми идва 16. Тоест, Тоест си е 16. да, 16. Другото е 17 и другото е 22. Значи, смятам ги на куп с 22-ката и ми идва накрая 11. Смятам ги с нулата и ми идва едно. Как да ги смятам? С коя нула? Ами нула, нали, 22-ката на... аз трябва да ги смятам с 22-ката. Чакай сега. Има 16, 17 и 22. Да, 16, 17 и 22. Както и да го събираш е 55. да, минус 22, Изваждаш 2 пъти 22, т.е. 44, остава 11. 11. Това е. Добре, аз, защото накрая го гледам 22-ката, че е шута и си правя, нали, че е и 0 и 22, заради това го смятам по двата начина, което не е така. И Да. по трите начина да го смяташ, винаги ще получиш 11. Ами, Добре, не, нали добре. смятам 16 и 16, 17 и 0, така, става колко? 23. Минус 33. 20, 33. 33. Ага. Това прилича на Аз правилото съм се за объркала девятката. много. Това прилича за правилото на девятката в традиционната нумерология. Мгм. Което е число да събираме с 9, ще получим същото число. Тук, което е число да Да. събираме с 22, ще получим същото число. Ясно. Добре, много благодаря. Аз съм се объркала, тук съм се намешала. Добре, няма проблем. Благодаря ти. Други въпроси има ли? Имате имейлите, където да ми пишете. Изпратете ми трите имена и датата на раждане. Казах ви, ако искате да ви ги наричам аркан за какво е, на фамилията на бащиното, трябва да ги подредите първо, второ, трето. Така ще знам, че така са написани. Или ако някой реши да си пише отпред фамилията, вече ще знам, че това е фамилията. Но напишете ми на един от двата имейла, който ви дадах. Най-лесно, ако не сте си записали имейлите, там откъдето съм ви поканила, там отговаряте. И ще гледам, мисля, че бяха над 60 човека, те вече си тръгнаха. Ще гледам до утре вечер да ви изпратя отговорите. Ще се постарая, все пак трябва да смятам толкова три имена и да не правя грешки. Тези, които решат да се запишат, изпратих ви линка или напишете ми в имейла, че искате линк. Тези, които искат запис, да ми напишат, че искат запис, за да знам. Може ли имейлите? Разбира се, Надя. Пиша ги. Единия е Милена. mail.com. Оттам трябва да се получили поканата, а другия е Милена бил 13. Така. yahoo.de. И тези, които все още се колебаят, имате време до вторник да решите. Имаме един малък нумеролог тук на живо. А тези, които се колебаят, ето и това е линка за учението. Ако нямате други въпроси, оставям ви да смятате. Тези, които не са видели азбуката, много е лесно да си я направите сами. Смятате 9 букви и на втория ред следващите 9 букви и на третия ред още 9 букви и така цялата азбука. Здравейте! Така, здравейте, Петя. Може ли да попитам нещо? Разбира се. Ами, чух една дама да казва за това, че не си е сменила в личната карта мястото, където живее. Аз съм разделена с съпруга ми. Добре. Имаме развод. Приела съм си пак бащината фамилия, но по лична карта се водя още на стария адрес. Това влияе ли? Не, за адреса не говорим тук. Да. Добре.
Добре, благодаря Да, ви. верно, че в българските лични карти пише пълен адрес. Това ми Да, беше голям пише да. проблем Да, в банковата сметка, защо швейцарските карти има само населеното място, а няма улица. И аз казах ми, и в немските няма, просто това не се пише. да. И още нещо искам да попитам. Значи, Разбира се. също така, като съм се родила, е Да. имало разминаване между майка ми и, и баба ми. В баба ми се казваше Пенка и е искала така да се казвам. Майка е казала, че иска да е Петя, защото е имала съображения там някакви. И 40, не Петя, а Полина. Значи първо в родилния дом съм била записана Полина. И 40 дена аз съм се казвала Полина. И в един момент а, просто нещата са ескалирали тук в къщи и за да няма, нали, повече, да не е нито на едната, нито на другата, а, баща ми, Бог да го прости, е казал няма да е нито на едната, нито на другата. Детето ще се казва Петя. Но искам да ви кажа, че оттам аз станах детето с много имена. Защото те ме пишат Петя, но била съм много, много спокойно бебе и Буби. Първото след това вече не знам кое име ми е. Значи, почнали са да ми казват Буби, първо майка и татко и брат ми, и оттам всички, и някои са ме наричали Полче, други Петя, нашите Буби и ето така до сега. Това сигурно има много голямо значение. Петя, от мен един съвет. Да. Значи, сметнете си числата и за Петя, и за Полина. За Бубче няма да си ги сметнете, защото това няма как да го сложим в документите ви. Но, ако случайно решите, че Петя, което са ви го дали, в момента, нали, аз вече съм голям човек, на 52 години съм. Мисля, че аз си се представям като Петя, нали, и много малко хора вече използват Полина, нали. Но, разбирате ли, просто чух, че има някакво значение от тези неща, защото аз не вярвам и при други хора да е нямало някакви такива недоразумения. Разбира се. Така че за това реших да попитам. Когато говорихме за имената, казахме, че личното име ни показва, ето тук ще ви покажа, благодаря, Раче. Ето, това говорихме, че личното име ни показва как. Да. Съвсем спокойно може да видите какво е било за вас с Полина 40 дена. Какво сте изпуснали. Това може да видите каква ви е била програмата на личността с Полина и програмата на личността с Петя. Разбира се, дали ще смятате с Полина, Полина ще ви даде съвсем друго. И аркан на личността, и аркан на съдбата, но само за да видите. Не казвам, че трябва да се връщате след толкова години назад, но за да видите. За да го промени баща ви, явно е усещал нещо и не е искал. Затова го е променил на Петя. Да, така е, наистина е така. Но вие съвсем спокойно може да видите. Добре. Това е моят съвет към вас. Добре. Други въпроси? Благодаря ви. И аз благодаря. Аз искам да се обърна към всички, които се притесняват, че имат в имената си К. Понеже някои нумеролози и учения по нумерология смятат буквата К с вибрация 11, която е от висшите вибрации. Така че
По-скоро като комплимент към вас. Благодаря ти, Теди. Благодаря, Величка. Други въпроси имате ли? Добре. Казах ви, изпратете ми имейли, за да мога да ви отговоря. Тези, които ще продължат, ще се видим във вторник, а тези, които се колебаят, ще се видим на следващ безплатен вебинар. От мене лека вечер. Имената наистина не ги избираме ние, но те имат много голямо значение в нашия живот. Датата казва, че всяка душа, т.е. всяко бебе си я избира. И това е нашия, така да се каже, код, аркан на предназначението. Но за да постигнем това предназначение, ни трябват силите и енергията на името. Така че, лека вечер от мен и до нови срещи. Лека вечер, Миленка. Благодаря ви. Лека вечер на всички. Лека и от мен. Лека. Лека. Лека, до нови срещи. Лека вечер и благодаря за всичко. Всичко добро. Благодаря подобно.